Добър вечер. За мен е голямо удоволствие да бъда тук и искам да дам думата на нашия ръководител Георги Държанлиев. Това беше неочаквано. Ние сме доста удовлетворени и радостни от това, което се случи. Изненадани не, защото смея да твърдя, че доста се потрудихме, от тук насетне ще се потрудим още повече. И определено, ако на момента сме давали 100% от себе си, сега предстои да започнем да даваме 160%, като ще направим всичко възможно проекта да е не само социално полезен, но и достатъчно бизнес устойчив, както в България, така и навън. Най-искрено и благосърдечно искам да благодаря най-вече за вярата в нас и във възможността екипа ни да реализира проекта в мащабите, в които си е поставил целите да го направи. Така че много благодаря. Извинявам се. И Бойко? И Бойко ще каже, да, само искам да кажа нещо, да благодаря. Тази награда е и на Диди, и на Пламен, и на Ина. Ние сме екип от 6 човека, за съжаление останалите не можаха да присъстват тук, така че изключително много се радваме, че имаме толкова страхотен екип. Покани хората. Да, покани хората. Това, което аз ще кажа е, че много работихме за това и ще продължаваме да работим, но това, което наистина ни обединява е нашата мисия и ценности, които усещаме, че сме успяли да предадем и на журито, и на всички, с които работихме в Ринкър, за да повярват и те. И ви чакаме с огромно нетърпение на по-мащабното доказване на концепцията, а именно изиграването на първата настолна версия на RAW, Rights and Obligations, което ще го направим на Деня на шегата на 1 април и ще поканим абсолютно всички, които бяха част от този успех, да изиграят няколко игри RAW с нас, за да ни помогнат да направим най-добрата игра, която Диди и Пламен да започнат да програмират. Благодарим ви!